Здравейте! Току-що пристигна тази тон колонка, портативна тон колонка Bluetooth. Поръчах от Amazon. Колонката е с име DOS Soundbox Wireless Bluetooth Speaker и е една, според тези ревюта, които гледах в YouTube и четох по отделните страници, това е една от най-добрите тон колонки, която може да се купи за около $30. Спецификациите са: има два говорителя по 1,5 инча плюс два пасивни радиатора, 2200 мА наградена батерия, която и според данни на производителя издържа до 12 часа свирене при 50% усиленост на звука. Говорителите са 2 по 6 вата, което общо означава 12 вата. Какво поддържа? Стерео, hands-free, има вграден микрофон. Като цяло добре опаковано. Тежка кутия. Сега ще се разопаковам набързо пред вас да видим какво има вътре в кутията. Книжки с указания. Някаква друга книжка. Кабел за зареждане с стандартен USB порт и микро USB порт. Auxiliary кабел. Самата тон колонка, червен цвет, си взех и предпазващ, т.е. не е калъф, водонепроницаема турбичка, която да си слагате тон колоната и да я предпазвате от прах и от пръски вода. Това е стандартно в комплект. Сега ще тествам самата тон колонка, за да проверим нейното качество. Ето като цяло предната част, страни логото, задната част, бутон за включване и изключване, вход за AUX, слот за микро SD карта и порта за зареждане. Тук е лампичката, индикаторната, която свети, когато работи тон колоната. Гумени крачета, като цяло е много добре на пипане, създава усещане за гумирана повърхност. Сензорни бутони. Сега ще пробвам самата тон колона с SD карта. Надявам се да има електричество. Bluetooth mode has been on. Включихме я. Now is TF mode. Сега казва, че е в Transflash мод. Свири порядъчно добре. И казва много добре. Това е маска на носата. Да, като цяло звукът ми харесва. Сравнен с звукът на тази тон колонка, която е Huawei, предната ми тон колонка, е малко по-силен.
една идея е по-силен, не бих казал по-чист, но малко по-силен. Но ми харесва като цяло изпълнението от иконката, да. Това е. Който се вземе, ще му хареса определено.